Кои са режисьорите, статистите и истинските герои в обществения филм на нашия живот? Зад кулисите с Гергана Никленова. Гледайте! Започваме! Разбрахме, че има конкурс за архитект на район Централен. Днес се провежда. Първият етап, доколкото разбрах, е свършил. Така ли е? Да, първият етап свърши, но не бива да огласяваме резултати, докато не приключи конкурса, така че все още тече. Резултатите ще бъдат след обяд. Днеска трябва да приключи. А какви са етапите, да кажем, на зрителите? Смисъл, сега има какво тест, интервю? Каква е процедурата? На два етапа протича конкурса. Първият етап е тест от 10 въпроса, на които трябва да отговорят кандидатите. Този, който спечели на първи етап, се явява на интервю в 14 часа. Това е процедурата. А въпросите от какво естество са тези 10 въпроса? Въпросите са чисто професионални. Въпросите са основно от ЗУТ-а и от правилниците за приложение. Така че въпросите са съвсем специализирани за... Тоест повече са административни, не толкова архитектурни, ако мога да кажа. Да, категорично са по това, което трябва да упражняват като длъжност главен архитект. А как се сформира комисията? Защото не видяхме на сайта никакво съобщение. Разбрах, че камерата не е била уведомена. Това не е ли малко нередно? Аз съм представител на Съюз на архитекти в България, дружество Пловдив. Колегата Костадинов е представител на Камерата на архитекти, филиал Пловдив. Така че и двете професионални гилдии на архитекти са уведомени. Защото в сайта нямаше съобщение, просто малко странно. Нямам представа, не го организирам аз конкурса. А комисията от колко човека, какво? Архитекти ли са само или са административни служители повече? Ние двама сме архитекти, останалите са представители на администрацията. А има ли някаква, примерно, стратегия за район Централен, защото район Централен е най-важният в нашия град, предвид това, че Пловдив ще бъде културна столица на Европа. Има ли някаква клауза за някаква визия за развитието на града, примерно? Не, на този етап това, което ви казах, е процедурата по избор на главен архитект. И двамата кандидати са много опитни администратори, така че в това отношение не трябва да имате съмнение, че няма да се справят с длъжността си. Аз нямам съмнение, мисълта ми, че освен административната част на длъжността главен архитект, има и творческа. Това имах предвид, дали има някаква заложено за решение, визия за някакви подобрения предвид това, че... Не, в критериите в самия конкурс няма такива изисквания, така че той си е чисто функционален, чисто така, как да го кажа, експертен. Колко човека е комисията? 7 човека. Той ще има така плурализъм, прозрачност. Прозрачността е гарантирана. Те кандидати бяха поканени при отварянето на пликовете, при проверката на резултати от теста, така че от прозрачност, от това по-прозрачно няма как да бъде. И сега в 2 часа ще е втория тур? Да, събеседването. И тогава колко време, кога да дойдем, за да видим резултата, смисъл? Не мога да ви кажа. 1 час, колко е? Поне час и половина. Инженер Пашов, първо кратка визитка, защото тези технократите, хората не са познати на обществеността, познават повече кметовете. Вие сте инженер, по какво? Кратка визитка. Инженер, строителство съм, пътен инженер. Ми е тясната специалност с над 35 години трудов стаж. И в администрация, и в частни фирми, и в... Директор съм бил на голяма пътностроителна компания, така че пределно мога да кажа, че имам достатъчно опит в бранша. Защо ви питам? Защото сте председател на тази комисия, която определи вече една много важна фигура. Главният архитект на район Централен, защото район Централен е може би сърцето на града. Пловдив, един от най-древните, да ни кажем 5-те най-древни града в света, и затова той има особен дух, трябва да има особена квалификация, особени качества този архитект, а вие сте председател на комисията и затова беше важно зрителите да разберат вашата компетенция. Тоест, вие от дълги време се занимавате с администриране, истина ясно? Да, администриране и строителство, така че бих казал, имам достатъчно богат опит и в двете посоки. Как завърши? Първо да коментираме резултатите. Бяха двама явилите се, архитект Василев и архитект Жечев. Какви са резултатите?
След така, като приключи комисията и след като беше направена сбора от оценките, които даде всеки член от комисията, сумарно бих казал, че на първо място по получени оценки по точки се класира архитект Василев с 204 точки, на второ място архитект Жечев с 156 точки. Какви са критериите за резултатите, за как се формират тези точки? Ще ви обясня. Значи конкурса премина в два етапа. Първият етап беше тест. Този първи етап на теста, който се проведе, беше за допускане до втория етап на кандидатите. Тоест необходимо беше всеки кандидат, който да събере минимум 30 точки от възможни 50, за да може да премине във втория етап, който беше интервю и вече с задаване на по-специфични въпроси. Тестът беше разработен в 3 варианта с по 10 въпроса, като единия от кандидатите в случая, понеже са двама, изтегли вариантите. В случая беше изтеглен вариант 2. Двамата работеха по този вариант 2, като всеки сложи в голям плик своите отговори на въпросите. Те бяха в А, Б и В, като се зачертаваше, теста беше, като се зачертаваше верния отговор. Всеки сложи в плик и в този плик, в малко пликче беше написано името. Така че комисията не знаеше кой плик на кого е. И когато се отвори плика, направиха се оценките и сбора на точките и тогава се отвори плика с името, за да се види на кой е този плик с теста, който е решил. Тоест тук е гарантирана абсолютна обективност, така да го обясним на зрителите. Да, абсолютно, тъй като и те беха запознати предварително кандидатите с условията на конкурса и видно беше от цялата комисия тази процедура, че никой нямаше достъп, нито възможност да погледне кой какво е направил. И при самата оценка на комисията не се знаеше тя на кой от кандидатите оценява. Така че двамата се представиха, бих казал, много добре. Архитект Жечев получи 50 точки, т.е. пълния актив от точки от теста. Архитект Василев 45, имаше една допусната грешка, тъй като 5 точки на въпрос. След като бяха допуснати и двамата кандидати, премина в втория етап конкурса, който е в интервю. Вече в интервюто бяха задавани по-специфични въпроси, които, бих казал, са части от наредбата за държавната администрация, за ръководни отдели в държавната администрация. Това бяха 6 въпроса, като тези 6 въпроса искахме да добиеме представа извън така чистите професионални възможности на кандидата и по-широк кръг възможности, тъй като тази длъжност, освен чисто технократска, е и в голяма част и управленска. Така че в тези компетенции бих ви казал не 6 въпроса, по кои въпроси бяха поставени вече в интервюто, въпросите, от които трябваше да отговорят кандидатите. Значи това е управленска компетентност. Втори въпрос – работа в екип, комуникативна компетентност, ориентация към резултати, фокус към клиента вътрешен и външен и професионална компетентност. Така че всеки един от членовете на комисията имаше пред себе си протокол с тези 6 въпроса. И той поставяше оценка, след като приключи интервюта, то беше едно дълго интервю, около 3 часа с двамата кандидати. Бих казал, че се получи много добър конкурс. Въпросът е в комисията, защото знам, че архитект Жечев специално е един много бележит български пловдивски архитект, защото всъщност тук по-важно е пловдивската част. Той е бил архитект на голяма община, мисля, че на всичките райони, дори на Стария град. Той е заместник-председател на Камарата на архитектите. Тоест, тези, които го оценяват, имат ли достатъчни капацитет да оценят такъв капацитет? Вижте конкретно. Малко субективно ми се струва. Не е точно субективно и ще ви обясня защо.
Първо, за да избягаме от, бих казал, този субективизъм, конкурсът беше направен доста открито. В смисъл такъв, че това е първия конкурс, който се провежда за главен архитект, където бяха поканени двама представители на гилдиите. Съюза на архитектите, архитект Николов, който е представителство в България, и архитект Петко Константинов, който е на камерата, вече на Пловдивската камера на архитектите. Като комисията разчиташе много на техните компетенции при оценяване на професионалната компетентност. Ще ви обясня и професионалната компетентност, какво представляваше, защото тя е една задача, която също беше много обективна, нали, и можеше да даде представа. Там експертизата по-скоро. Да. Докато в другите компетенции, които все пак дават общия облик на кандидата, бих казал, и като ръководител, защото длъжността не е за някакъв главен експерт, нали, архитектура, където се търси, той е чисто изпълнителски кадър, където се търси точно професионалната компетентност. Нали? Тук се търсят малко по-широки, бих казал, възможности с оглед на това, че се ръководи екип. И то не малък екип от 3 районни архитекти, от 3 районни техници, от цял отдел проектна експертиза, кадастър, регулация. Доста голяма е структурата, която стои под главния. Аз за това ви попитах, защото предвид на автобиографията си запознах с на двамата кандидати. Просто по тези точки архитект Джечев просто е категоричен фаворит, предвид на управленски качества и предвид на биография. И затова аз все пак архитект Василев е бил архитект на Хисар, просто не са се измерими нещата. Предвид и на управленските качества и на екипите, които са управлявали и единия, и другия. В процеса обаче на дискусията, която се оказа наистина, че архитект Жечев просто не беше се запознал с предоставените предварително документи на двамата кандидати. Бяха представени длъжностни характеристики с изискуемите се качества, нали, към длъжността, която заемат, и другото, което беше представена структурата. Т.е. кмет, заместник кмет, директор дирекция, главен... Те структурите винаги те са гъвкави структури, гъвкава система, която всеки кмет или заместник кмет може да трансформира. Правят се нови агенции, правят се други структурни звена. Това не би следвало да е някакъв основоположен фактор за подхода и начина на ръководството на една институция. Но когато се задаваха тези въпроси, нали, се оказа, че той явно не беше така добре се запознал и отговори по-зле на тези въпроси на комисията, които касаеха вече работа в екип, комуникативните... Защото разликата е много сериозна между 204 и 156, близо 50 точки. Ако са близо, както примерно 45 на 50 в първия етап, който според протокола трябва да е основоположен, нали. Теста казват, че така, като говорихме с архитект Николов, че тестът е много важен. Т.е. първият етап. В този смисъл, как се допусна тази голяма разлика? Не вярвам толкова да не е компетентен архитект Жечев. Просто прави впечатление огромната разлика. Ако примерно беше 156 на 159, нали, примерно. Просто това прави впечатление. Как се формира тази разлика? Не мога да я коментирам, тъй като аз не съм запознат с резултатите, кой каква оценка е сложил. Всеки индивидуално, Дали сте председател на комисията, не са ли открити тези резултати? Тези са открити. Но всеки един нанася 6 оценки по тези 6 отделни точки. Това са на двама кандидати по 6-12, 7, това са над 70 оценки, които се слагат. Аз не мога да кажа в момента кой каква оценка и къде е сложен. Когато сте обсъждали комисията като сте обсъждали, защото това е също елемент от протокола, нали? Всеки си е написал оценките, след това комисията прави брифинг и... След това се направи сбор на оценките. Всеки един от кандидатите с този сбор беше обобщен и така се получи крайния сбор. Просто е любопитно, пак казвам, защото е фрапираща разликата. Пловдивчани познават архитект Джечев. Смея да кажа, че е един много добър архитект. Говоря професионално мнение от гилдията. И този малък резултат просто притеснява и задава един въпрос дали няма нещо нагласено, тъй като от общината казва, че архитект Василев от 15-20 дни едва ли не бива въвеждан в работата, пък конкурсът едва сега беше. Аз съм председател на комисия. И моята работа, освен като член на комисията,
да съблюдавам дали коректно и законообразно се провеждат процесите по време на работата на комисията. Вие работите тук, нали сте инженер в същото кметство? Защото от район Централен излезна информация вътрешна, че едва ли не тези хора така си знаеха, че архитект Василев ще бъде архитект. А конкурс още не беше, на 11 февруари беше. Не мога да потвърда такова нещо. Вие не сте запознат с такова? Нагласа, да, не мога. Той не е въвеждан, това е инсинуация. Да. Дали е инсинуация или не, аз не мога да кажа, тъй като в моя кабинет съм сам, не мога да кажа. Добре, вие сте дългогодишен така служител на район Централен. Познавате архитект Джечев, предполагам, че познавате и архитект Василев. За вас в лично качество, къде се провали архитект Джечев? В какво? В визията си за управление, в визията си за развитие на града или как? Мисля, че точно в тази част. Не в Коя от двете? компетенциите, в тази част, в управленските си качества, които, така, моето лично мнение, като член на комисията бих изказал, не мога да кажа с другите, в тази част, тъй като на елементарни въпроси бих казал, нали, на кого е подчинен главният архитект на района, нали, той отговори, че е подчинен на главния архитект на града. Нали, те нямат никаква връзка. По принцип, това си отделна структура, отделен работодател, отделно кметство, нали. И при положение, че беше дадена тази длъжност характеристика, беше дадено всичко това предварително, нали, би следвало поне да каже на директор на дирекцията, на заместник кмета, на кмета, по някаква такова. Значи там се получиха някои други разминавания, които, така, примерно по отношение на кореспонденции с други органи. Нали, един от въпросите беше с какви органи контактува тази длъжност. Нали. Той се смути, нали, и не можа да отговори. Примерно РДНСК споменано. След РДНСК има поне още 10 институции, с които работи главният архитект. И това нещо и някои други, пак бих казал, в тази част на интервюто, нали, бих казал, че така може би са дали отражение в оценката на останалите членове от комисията към това нещо. Тоест може да се каже, че провал от администрирането на нещата. Точно така, но като професионални компетенции бих казал, че и двамата са на перфектно ниво. На перфектно ниво като архитекти, като възможности, нали, и натрупан опит, който имат като ръководене на... А предвид на това, че Пловдив предстои да е културна столица, има ли някакви по-особени изисквания и задачи относно визията и творческата страна на въпроса, относно това предизвикателство пред града, което трябва по някакъв начин да изведе или да изложи, или да измисли, да сътвори архитекта на район Централен? Защото район Централен си е Пловдив. Говорим като археология и като архитектура. Има ли някаква по-специфична задача сегашния вече нов архитект на кметството? Сегашният нов архитект още няма договор. Не говоря като визия, нали, като комисията. Имате ли някакви изисквания предвид на някакъв план, някаква стратегия, предвид на това, което предстои за Пловдив 2019? Значи ние имаме някаква вече така визия предварителна, бих казал, краткосрочна и по-дългосрочна за нещата, които бихме могли да направим и да подобриме условията, бих казал, и на живот, пък и визията на Пловдив във връзка с годишнината. И така, едни от първите неща, които искаме да ангажираме вниманието на новия архитект, това е ремонта на Дондуковата градина, която е срещу нас, и другото градската градина. Градска градина, не Цар Симеоновата. Като тук е интересен моментът, че искаме към Природонаучния музей ние да направим една ботаническа градина, която да е тип оранжерия, където вътре ще има екзотични цветя, които целогодишно, нали, ще могат да бъдат наблюдавани. Отделно тази градина да добие визията, старата визия, която е имала. Нали, да възстановим. Възстановка да се. Тоест възстановка, да се направи. Това е едната от задачите. Другата е парк Бунарджика да го обновиме. Парк Бунарджика е много занемарен, изостанал. Направихме с кмета, няколко пъти го обхождаме и констатираме, че наистина трябва поетапно да се започне. Там има и частни интереси. Знаете, преди време имаше огромен конфликт с Пещерняци, един строеж. Решен ли е вече административно проблема там за частната собственост, пък общинска собственост?
в момента, вижте, той не функционира. Там е направена една спортна площадка и предполагам, че това, което вече и медиите писаха, там няма да има никакво развитие в бъдеще. Защото ви води и към болния въпрос днешна дата, тютюневите складове. Там как ще коментирате, защото това също е към район Централен. Скандал още виси, няма виновни, няма резултат и това смятам, че е едно от големите предизвикателства на архитекта на район Централен. Аз нямам коментар, тъй като цялата процедура е извън нашите правомощия и се е движила извън тази сграда. Да, но носи отговорност. Някой ще попита, нали, ами архитекта на района какво ще каже. Тоест, трябва да имате някаква позиция, трябва да знаете какво се случва. Позицията винаги е на база на документи. В случая още се води спор. Кошката и яйцето, кое е първичното, дали е дошъл този документ от Министерство на културата, дали е паметник на културата, кога е дошъл, дали не е дошъл, дали е истински, дали е фалшификат. Значи това всичко витае в пространството. И докато ние не сме наясно с истинския статут, нали, не можем да коментираме за някакви отношения. Последен въпрос е повече към иновации на визията на район Централен ли вървим или повече към възстановки и реставрация? Двете неща трябва да върват едновременно, според мене. Трябва да възстановяваме културно-историческото наследство, да го разкриваме, да го показваме, защото това е бъдещето на Пловдив, бих казал. Всички големи стари градове печелят от това нещо, а ние сме го загърбили, оставили сме го и в случая Пловдив губи, бих казал, страшно много. А финансова обезпеченост ще имате ли вечния проблем? Вижте, поне така имаме разговори с господин Тотев, нали, който е обещал, че добрите наши инициативи би ги приел и би помогнал да бъдат финансово осигурени, стига да са добри наистина и да бъдат от полза не само за район Централен, но и за целия град. Друго нещо, което искам да кажа относно пак конкурса. Не напразно ние поканихме и тези двама водещи, бих казал, архитекти, които имат голям авторитет. Те присъстваха на конкурса. Значи за мен е това, което мога да кажа последно, е, че този конкурс беше много добре организиран от отдел човешки ресурси на община Пловдив, беше прозрачен и беше открит. Оттам нататък вече кой от членовете на комисията как е преценил, аз не мога да коментирам, тъй като нито съм разговарял предварително, нито съм разговарял след конкурса относно. Приел съм резултатите такива, каквито всеки един ги е. Тоест да уточним, че не става въпрос за архитектурна компетентност, творчество, талант, а става въпрос за администриране. Там са разликите в точките. Там се получиха, бих казал, нали, разликата в точките, но мисля, че и в тази задачата, която беше практическата задача, която се постави... Чисто експертната задача, мисля, че и там двамата архитекти, господин Николов и господин Константинов, констатираха по-добри компетенции. Защото... Към архитект Василев, да. Ще ви кажа защо. Задачата, която беше поставена, да ви обясня каква беше, нали, за да не останат съмнения. Това сме и тук. Да, задачата, която беше поставена, това е един проект, който е внесен в район Централен за разглеждане от Ресуд. От Ресуд имаме 14 забележки. Ние отстранихме тези 14 забележки и дадохме време по 40 минути на всеки един от кандидата в рамките на 40 да открие тези и да си напише своите забележки. След това седнахме и на всеки един забележките ги сравнихме с забележките на Ресуд. Да. Разбирате ли? Да. Ето, виждате пак пълна обективност и в професионалната компетентност. И там забележките, които бяха регистрирани, архитект Василев беше написал повече. Даже повече от тези, които са констатирани от Ресуд. И това нещо, казвам, пак основно от архитектите, тъй като там е много тънко и специфично. Имаше един въпрос за покривите, за линиите на покривите. Нали? Дали само на архитект Василев или на архитект Жечев да бъде присъдено, нали, че е отговорил на този въпрос. Но тогава архитект Николов се намеси и казва, да, това е така, но е казано по друг начин от архитект Жечев. И ние признахме и на двамата, нали, този въпрос. Виждате, че тези вече тънкости на занаята
специфичните, именно помогнаха, се отчетоха и помогнаха двамата външни. Двамата кандидати също могат да си видят резултатите, да си видят грешките. Това е нормална процедура, за да няма съмнение. Има си съответен ред, така че бих казал, никой няма да откаже по съответния ред, който предвижда закона, всеки да си получи информация. И финала, защото вече е честито на новия ни архитект, първото предизвикателство, според вас, като вие сте жител на Пловдив, кое е първото предизвикателство или пък може така да зададем въпрос, кое е най-голямото, може да не е първото, пред новия архитект? Или на вас ви се иска? Кое ви се иска на вас да ви бъде? Кой е приоритет да бъде? За мен ми се иска Дондуковата градина да бъде максимално бързо, тъй като аз поне и в предния мандат съм бил заместник кмет и знам, че цял мандат тази тема стоеше постоянно на стендбай, нали, да стане или да не стане. Не се случи, поне искам, ако живот и здраве, да съм тук целия мандат, поне в този мандат да се получи в пълнотата и да я видя реализирана тази градина, за което аз пък ще бъда остена към главния архитект да работи по този въпрос и да го направим. Архитект Жечев, изгледахте интервютата на инженер Пашов и на вашите колеги архитект Николов и архитект Константинов. Коментара ви? Ами трябва да ви кажа, че доста така на пръв поглед абсурдни така ситуации, да ни кажа неистини от страна на инженер Пашов, извинявам се, чух, което не мога да си обясня за как може това да се случва за една такава институция, каквато е кметството на район Централен. На първо място, може би, ще ме попитате, кое ме е провокирало изобщо да участвам в този конкурс. Провокираме тази публична, как да ви кажа, предосведоменост за избора вече. Т.е. както битуваше сред колегите, както и един член от журито директно ми каза, не дей, защото ще се разочарова, ще вече са си го избрали. Колегата, както вече ви казах, в продължение на повече от месец, ежедневно присъства в тази администрация, коментира начина на процедиране и одобряване на проектната документация, което много лесно може да се установи. Това е публична тайна, така да се каже. И начина, по който изобщо се процедират подобни конкурси, при условие, че ние от Камарата на архитектите в България положихме огромни усилия в контекста на европейските директиви при избора на такава отговорна длъжност, единствено и само напълно обективно да се изследват професионалните качества и критериите по отношение на това да бъдат, както казах, обективни. В тази връзка именно ние по настояване от Камарата променихме така наречения член 5 алинея 2 от ЗУТ с изискването, нашето предложение до парламентарните комисии по отношение на последните промени в ЗУТ беше поне 2/3 от комисията да бъде от архитекти с равна или по-висока квалификация от тази, която се изисква за заемането на съответната длъжност. На първо четене се възприе това да няма такова масирано присъствие на колеги архитекти в тези комисии, макар че доводите за това почти не бяха съществени, тъй като каква по-точна оценка биха могли да дадат архитектите за архитекти, какво един чиновник разбира от ангажиментите и отговорностите на един главен архитект. Но се възприе това вече като задължителен, това от последните промени на ЗУТ, да има представители в множествено число на САП, Съюз на архитекти и на Камарата на архитектите. Администрацията на район Централен е възприела екзистенц минимума на това. По един от двамата, в случая присъстваха председателя на Съюза на архитектите в Пловдив и председателя на Камарата на архитектите в Пловдив. Разумно и правилно. Заедно с тях комисията присъстваха и 5 души чиновници от администрацията на район Централен. И от тук започна и сагата. Като изгледах внимателно интервюто, той е качен почти така на всички електронни медии с моите двама колеги, което е взето, забележете, непосредствено след полагане на анонимния писмен тест преди отварянето на пликовете. Това е много важно да се подчертае, поне аз с такова впечатление останах. Значи и двамата изразиха категоричното си становище, че
този изпит е основополагащ за избора на главен архитект, тъй като той дава ясна и обективна информация по отношение на професионалните качества и възможности на съответните кандидати. Теста даваше възможност за максимален брой точки, които могат да се постигнат при правилен отговор на всички въпроси, 50. При отварянето на пликовете така си пролича, да ви кажа, неприятната изненада на една част от журито, че аз бех достигнал максималния брой 50 възможни точки, докато моят опонент, за съжаление, в този смисъл беше бит, ако използвам терминологията на нашия министър-председател. А от изказването на колегата ми, така доколкото си спомням точно, архитект Костадинов, когато беше запитан, нали, какъв е реда за провеждане на конкурса, той каза, спечелилия първи тур отива на интервю, което е логично, в 2 часа след обяд. Логично е да е така, след като основната база на изпита е теста, след това да се отиде на интервю и да се види този, който е спечелил теста, дали в крайна сметка притежава екзистенц минимума или максимума на така наречените административни умения. На втори тур отидахме двамата. И мога да ви опиша и нещата, които в интервюто на инженер Пашов, ако не се лъжа, безкрайно ме смутиха, защото номер 1. Той изтъкна като довод едва ли не за това преобръщане в класацията. Обстоятелството, че аз съм допуснал непростимата грешка, че съм заявил, че главният архитект на района е подчинен на главния архитект на общината, което първо е лъжа. Казвам думата лъжа, не казвам неистина, защото не бива така от такава отговорна институция да си манипулират избори и то за главен, т.е. извинявам се. Да, то пак е един вид избор, да, на главен архитект на район Централен. После ще ви кажа и защо и как, нали, пропуснах в началото да ви кажа, че си подадах документите в последния ден, точно предвид цялата тази ситуация от предварителното харесване на така, и направата на избор преди конкурса, но да се върнем на изказването на инженер Пашов. Той каза, че тази непростима грешка, че съм казал, че главният архитект е подчинен на главния архитект на общината, на практика е довела до това преобръщане в класацията. Забележите, става въпрос за интервю, което се провежда в една стая в присъствието на още 6 души свидетели. Първо, това е лъжа, затова защото аз му изброих правилно, нали, цялата административна структура на община на район Централен, като започнах и казах кмет, заместник кмет, спрях се и го попитах във вашата административна структура имате ли длъжността директор на дирекция. Той си погледна лището, каза да, имаме, след това аз допълних директор на дирекция, главен архитект и подчинените му звена надолу. След това добавих категорично и главен архитект на общината, за което той се хваща. Значи той фактически изкара думите ми от контекста и примълча, че не съм изредил цялата административна структура на район Централен, която стои във възходяща градация над длъжността главен архитект. Доколко това е важно основополагащо, оставам на всеки от зрителите да прецени. Аз според мен дори е смехотворно. Още повече имате страхотен административен опит, бил сте главен архитект на голяма община. Знаем, имате много сертификати за менеджмент, за управление в едни много интересни и важни институции, така че това просто е малко, меко казано, смешно. Дори този въпрос да ви зададат въпроса на кого е подчинен. Не, нека все пак те следват някакво изпълнение на някаква мисия, те петима чиновници. Според мен, както е прието да се казва, пазят си хляба. Но да продължа нататък. За мое голямо изнудване се оказва, че с това свое изказване, за мое голямо очудване, повтарям, се оказа, че именно председателя на комисията не познава административната подчиненост, защото си известен е факта, че главният архитект на район, какъвто е град Пловдив с районно отделение, работи в това число с делегирани правомощия на главния архитект на общината. А когато едно административно лице работи по делегирани правомощия от страна на друго, то се намира в административна подчиненост. Когато председателя на комисия по избор на такава една отговорна длъжност не му е известно това обстоятелство, за мен това е срамота за самата община. Още повече, че тази административна подчиненост на районния главен архитект
по отношение на делегираните правомощия от главния архитект на общината е описана точно в длъжностната характеристика на главния архитект на самия район централен на град Пловдив. Коментарът е излишен. Другият довод, който изтъкна е, че аз не съм си могъл да се сета, защото не съм бил подготвен с документите. Благодаря му за... видимо, той беше много притеснен, чувстваше се много неудобно. Доколкото си спомням дори за този човек, аз го споделих пред една телевизия, той се е намирал в някаква административна подчиненост, не си спомням каква, изглежда работеше в някаква общинска фирма, по времето, когато бех заместник кмет и главен архитект на общината. Имам впечатлението за него за почтен човек. Видимо от това интервю ми се струваше, че беше много притеснен и се чудеше как да измучи от пръстите си доводи, по които да по някакъв начин да обясни това необяснимо състояние на резултатите от този конкурс. От една страна спечелил безусловно най-важният етап теста, анонимният тест, нали, повтарям, в запечатани пликове и така нататък. От друга страна класиран на второ място кандидат. В втория си абзац, да се върнем на това, за което стана въпрос, по което той така сподели, че не съм си бил подготвил преди това добре с административната структура на общината. Спомена, че не съм знаел, че главният архитект на район централен има съответните административни контакти с, забележете, район Реден и Сика, Пловдив. Значи, това е абсурдно, наистина, защото въпросът от негова страна, и това могат да го потвърдат останалите 5 или 6 до 7. Ами ако са купени, как ще го потвърдат? Аз разчитам, че моите колеги като архитекти, и в това число ние сме ги избрали за това да защитават интереси на архитектурната колегия, а не интересите на отделни чиновници. И затова разчитам, че двамата ми колеги ще са длъжни да вземат обективна позиция в случая. Нали, за чиновниците, да, те се намират в административна зависимост, те са на заплата на кмета на район централен, но двамата архитекти, пак повтарям, поради обстоятелство, че точно в тази посока променяме закона, за да бъдат изборите на главен архитект обективни, а не субективни и чиновнически, нали, като назначение шурибаджанашки бих казал, те биха могли да свидетелстват и да бъдат обективни. Въпросът от архитект Пашов по отношение на ролята на Реден и Сика, по отношение на контактите и главния архитект с тази държавна институция, беха с какви фирми и лица контактува главният архитект, което трябва да ви кажа, че аз поне 3 въпроса му зададах уточняващи какво има предвид под фирми и лица, тъй като главният архитект контактува с безброй физически, юридически лица в контекста на своите служебни задължения, одобряване на проектна документация, председателство на районния експертен съвет по устройство на територията и така нататък. Накрая, когато уточни и ми зададе въпрос с Реден и Сика, аз му казах, разбира се, освен с Реден и Сика, естествено с МРРБ, Министерството на регионалното развитие и всички структури в държавата по териториално и селищно устройство. Доказателство за това, че е манипулация, това изказване, е и нещо много интересно. То е документирано в самия конкурс. Доколкото си спомням, един от въпросите в теста беше точно в тази посока, на който въпрос аз съм отговорил правилно и перфектно. Тоест, няма как един човек, който да е бил главен архитект на града и на съответните райони, не искам да изброявам другите длъжности, които съм вземал, да не му е известно, че Реден и Сика, той е контролиращ орган. Той дори наказва главния архитект за съответно не справяне или лошо справяне на своите ангажименти и задачи. Тоест, изтъкването на този аргумент, освен че е неистина, ми е абсурдно, дори по своя смисъл. Освен интервюто по отношение на така нареченото познаване на административната структура на съответната административна единица, което според председател на комисията, инженер Пашов, се е оказало фундаментално и решаващо за избора на тяхния избран кандидат. Той изтъкна и че една от двете задачи, имаше и 2 практични задачи, които аз реших също перфектно. И това също моите колеги, двамата архитекти, могат да го потвърдат, надявам се. Той се хвана с това, една от двете задачи беше малко по-субективна. Даде ми се възможност, докато изпитваха другия ми колега по отношение на административното му умение,
аз да разгледам един проект, който е внесен за одобряване в района и да опиша евентуално забележки и да направя препоръки. Той да бъде ли одобрен или да бъде върнат за преработка. За краткото време, в което разполагах, аз открих десетки забележки. Проектът ни отговаряше на много от нормативните изисквания и влачеше доста чисто технически неточности при изготвянето на проектната документация. Когато влезнах да докладвам, т.е. да комуникирам с комисията в хода на въпросното интервю, тази проектна документация остана на разположение на моя колега, който пак той излезна вънка да работи по нея. А аз продължих да докладвам по първия въпрос, нали, който беше чисто градоустройствен, пак практическа задача, и да отговарям на въпросите, доколкото се спомням на комисията по отношение на административната структура на района, която, пак повтарям, се оказа най-важна за избора на главен архитект на район Централен, по думите на инженер Пашов. Което е абсурдно само по себе си. То е абсурдно за всеки един нормален човек. Обаче ние очевидно не живеем в нормална държава и даже какво да ви кажа, просто обидно е начина, по който абсолютно така безпардонно се правят тези неща, без да се интересува изобщо, че по този начин се дискредитира не само съответната единица, а държавата, защото в крайна сметка това са представители на съответните институции и то за район, който е с такава огромна наситеност на културно-исторически ценности, какъвто е район Централен град Пловдив. Това просто не е някакво обикновено населено място и затова най-много ме боли за този подход, който наподобява по-скоро болшевишките години в Русия и то след 17-та година, защото в момента по начина, по който се провеждат тези конкурси и се назначават съответните служебни лица, даже да наистина служебни лица, лапсуса може би е точен, без да се търсят критерии за тяхната професионалност, това погледнете администрацията на какво прилича. По няколко заместник кметови на райони, т.е. едно натрупване на една огромна администрация, която се изхранва в крайна сметка от бюджета в тая държава и едно от 80% от тези длъжности са абсолютно така, какво да ви кажа, синекурни, може би е точната дума, по-скоро може би по този начин се формира някакъв така как да ви кажа, някакъв подготвят си хората за избор от избор. Тоест, неща, които нямам думи, едва ли има друга подобна държава. Но да си върнем все пак на самото интервю и конкретиката по отношение на анализа, който направи председател на журито, що се отнася за анализа, който съм направил на проекта, който е бил внесен за одобряване в район Централен. Той не каза нищо по отношение на това, което аз съм направил, но издигна в така акламира представянето на моя колега, като каза, той дори, доколкото си спомням, направи повече забележки, отколкото е направил ЕСУД за въпросния проект. Забележете какви критерии за избор на главен архитект имат тези хора. Значи, аз пак ви казвам, в момента, в който докладвах основни така сбъркани неща в този проект, недопустими така и отклонения от нормативната уредба, да не ги изреждам сега, това няма да е интересно за аудиторията. Нали, пожелах проекта, който в момента беше на разположение на колегата ми, да бъде на масата, за да може да продължа анализа, тъй като бех стигнал до вертикалните разрези в проекта, които ми се сториха от първо четене, дори и за неверни. Нали, но доколкото спомням, един от членовете на комисията, дори в хода на представянето и описването на забележките, които бях открил, за това, че примерно сградата е недостъпна по отношение на това, че асансьорите, стълбищата не беха за хора с увреждания предвидени и така, ред други неща, които не искам да изпадам в конкретика. На мен ми се каза достатъчно, забележете, каза ми се достатъчно, продължавайте по следващата тема, защото няма време. Когато член на комисията ти каже достатъчно, продължавайте последващата тема, това означава на практика, че си перфектен в това отношение, че броенето след това на броя на забележките, колко са повече или по-малко, това е нещо абсурдно, толкова гротексно и толкова подчертаващо този абсолютно така предрешен конкурс, че просто нямам думи. Аз съм сигурен, че в тая държава ще се намерят много чиновници с изключително така посредствен проектантски опит, които, не дай Боже, дори не знам как ми дойде на акъла
ако Франк Гери влезне и вкара някакъв проект, ще му намерят не 12 забележки, ами 1012 забележки и ще смачкат авторитета му повече, отколкото той е деформирал сградите си. Нека да кажем все пак кой е той за зрителите, да кажем кой е той, за какъв Франк говори. Не, оставете го това няма никакво значение. Мисълта ми е, че това не може да бъде критерий за избор на един главен архитект. Особено, пак повтарям, нали, от една страна аз си свърших перфектно, дори по тяхните категории и така и начин на оценка работата. Още недопустимо е критерий да бъде, нали, кой колко забележки бил написал по някакъв проект. След като в крайна сметка, предполагаме, колегата ми е казал, че този проект следва да бъде върнат за доработка. Това е смисъла на самата проверка. Но другото, което е много странно, такива критерии нямаше и преди конкурса. Тоест, точно по какъв начин ще следва и ще стават точкуването. Искате да кажете, че правила на този конкурс не ви бяха издадени? Никакви. Нещо повече. Освен, че не бяха публикувани никакви правила, по които ще станат оценките, които така наречения прозрачен конкурс, за да не може да бъде манипулиран в последствие, каквото аз най-отговорно твърда, че тези хора направиха. Най-отговорно твърда. В крайна сметка аз ги обвинявам в нарушение. Нали, и ще стигнем и до сагата с съответните съдебни институции в случая, но недопустимо е за един такъв конкурс да няма ясни и точни правила преди това, с които да бъдат запознати евентуално кандидатите, за да бъде наясно всеки един как и по какъв начин той ще бъде и на какви принципи ще бъде оценяван. Нещо повече. Закона изисква такъв конкурс да бъде обявен в един национален или най-малко един регионален вестник. Това е свършено, наистина направено. Един месец преди датата на конкурса има обява във вестник Марица. В тази обява пише, че такава обява ще има и на информационната табела на общината. Такава обява колегите ми, не само аз протестирам против този конкурс и ми се струва, че скандала ще стане твърде голям. Такава обява нямаше на табелата, информационната табела на общината. Нещо повече. Обява за този конкурс нямаше и на сайта на район Централен. Става въпрос за обява за конкурс за главен архитект и на сайта на община Пловдив. Значи, от тук нататък се натрупват много. Защо? Защо? Значи, някой се е харесал някой, обаче понеже закона се е променил, нали, и се изисква конкурс на всичкото отгоре из присъствие на архитекти и се скалъпява тази, как да ви кажа, просто бих казал жалка сцена, наречена конкурс от една страна. Но вие знаехте, че така ще се случи. Защото той беше предрешен. Вие сте човек-боец. В недалечното минало защитихте интересите на града с делото за базиликата. Нека само отворим една скоба. Знам за вашата скромност, но все пак да кажем какъв национален, защото това е национален интерес, не е само градски, и колко време го защитавахте пред едни корпоративни интереси от старата власт. Вижте, слагате пръста в една стара рана, която ми коства много усилие. И когато наистина започна, така да се каже, съшиването с бели конци на този конкурс за главен архитект на район Централен, доста колеги ми се обадиха по телефона, защото поне тези, които са в час с това, което се случи на времето с продажбата на празния терен, т.е. продажата на античната базилика и античния форумен комплекс на древния Филипопол. Говорим за паметници от световно значение, като празни дворни места ги беха продали. Аз тогава подадах наистина сигнала до главна прокуратура, започнаха си едни дела от страна на министъра, започна да съди кмета, безпрецедентен случай, областният управител също заведе дело и в резултат на всичко съда доказа, че сделките са нищожни и незаконосъобразни. В резултат на това тези паметници останаха за Пловдив и в момента са емблеми на този град. И вие бяхте основен свидетел, не се притеснихте, нямаше натиск или имаше натиск. Говорим за огледалото на нашата система съдебна. Беше огромен от страна на административно-управленския екип тогава. За съжаление, прокуратурата си свърши наполовина работата, значи установиха се тези закононарушения, но както сме свикнали да
бъдем свидетели на подобни грандиозни скандали, виновни нямаше и наказани нямаше. Тоест не беше повдигнато обвинение към така наречените неизвестни лица. Забележете, неизвестни лица продават раннохристиянска базилика. Забележете, става въпрос за християнски храм, който е най-големия в света до този момент. Съвсем отговорно го заявявам. Преди построяването на Света София в Константинопол. За какви мащаби говорим? Това е това, което ние като нихилисти наричахме мозайките. Мозайките са мозайки на пода на един огромен храм за времето си, който се намира пред входа на католическата катедрала Свети Лудвиг. Беха го изтъргували като празно дворно място и на негово място трябваше да се построи един мол, нали, който с П-образна арка, да не изпадам в подробности, като и този проект и другия за форумния комплекс, нали, на древния Филипопол беха съгласувани надлежно в НИПК тогава. Национален институт паметници на културата. Тогава така му беше наименованието на този институт. Като, доколкото си спомням, дори като свидетел по тези дела и прокурорски преписки, ако не се лъжа, съпругата на тогавашния директор беше консултант. И значи не отдавна гние тази държава. Не отскоро исках да кажа, извинявайте, гние тази държава. И това, което в момента ме провокира наистина да подам в последния ден от обявения срок този скришен конкурс, документите си за тази длъжност, беше обстоятелството, че сякаш всички тези усилия, не само на мен, защото след това, след като беха подадени тези сигнали в Главна прокуратура, аз срещнах една голяма подкрепа, в това число от президентството тогава на Република България и редица институции, които може би с натиска, който упражниха върху институциите в България, доведаха до това, че в крайна сметка тези уникални паметници на културно-историческото наследство останаха и беха провъзгласени за публична държавна собственост, каквато им е истинската, така да се каже, характеристика. Това ме така някакси амбицира цялата тази, как да ви кажа, цялото това задкулисие по отношение на този конкурс в район Централен, да подам документите си. И това беше един тест за мен, защото забележете, аз ако бех си провалил на първия етап на теста, дето се казва, представете си, такива хора като мен, обикновено властта в тази скапана държава не ги обича. Извинявам се за квалификацията скапана, но не се смятам за причина за това. Просто прекалено много търпим те, които я скапват и продължават, и ще продължават очевидно да я скапват тази държава. Та в този смисъл в мен така възнегодува просто чувството на все едно, че нищо не се е случило в последните 25 години. Дори колега от район Централен ми се обади по телефона и ми каза: Емиле, става по-зле, отколкото беше преди. Просто няма никакви правила. Тези хора си правят каквото си искат. Та в този смисъл наистина подадах документите си. За тяхно злощастие, нали, в крайна сметка се оказа, че съм корифей в административното право. 50 точки от 50 възможни. А тяхният избранник не можа да постигне такъв резултат. Нормално в едни такива условия, когато не си успял, прекланяш глава и си подчиняваш на изискванията на закона, в крайна сметка, защото в крайна сметка закона трябва да бъде основополагащ. И тези хора трябва да знаят, че там са временно присъстващи в тая администрация, нали, като чиновници, избрани са да служат на това общество и на този град, а не да назначават свои хора, които са харесали. Нали така? Ако сме нормална държава. Обаче се излиза, че не е така. И какво да ви кажа, направо съм възмутен от тая работа. Колко време бяха така тези дела? Колко нерви пълтихте? Кой говорите? За базиликата и за... Базиликата около 3 години продължиха делата. А можете ли сега да продължите, предвид на нашата, в кавички, прекрасна съдебна система, явно, че ще има битка отново. Готов ли сте? Имате ли енергия за тази битка толкова? Да. Аз пак ви казвам, аз се кандидатирах просто първо да тествам себе си. Второ... Вие видяхме, че успяхте, но от тук нататък ще започне една друга война. Изглежда, че съм го направил да провокирам системата и да опоръча избора на тяхния избранник. Нали. Всеки живее според това, както намира за добре. Има един съдия върховен, който ни съди, който няма как да го подкупят. Аз в това число съм бил и участник в един друг такъв конкурс преди много години, когато някои от участниците в това жури по същия начин не допуснаха главен архитект, изпълняващ длъжността, да участва в конкурса с измисленото условие от 10 години стаж.
Нали, след това се намеси прокуратура, започнаха разследване, но този кандидат, т.е. който не го допуснаха тогава, защото беше млад специалист, в един момент се оказа след една година началник на всичките тези хора и те беха изтръпнали от ужас, че ще бъдат уволнени. Останаха на работа предвид сложните там семейни проблеми, които имаха. И сега гледам, че обаче те не са си научили този урок. Нали, че в крайна сметка, както казва народа, има Господ. Така че може, ако се изразя така малко в тая посока, може и палачинката пак да си обърне, както са тръгнали самонадеяно, да продължават да си правят каквото си искат. На излизане от район Централен, между другото, апропо, забелязах оная купчина с камъни, която на времето трупахме в студените така февруарски дни, с табелата, нали, за гражданското неподчинение. Не знам, очевидно нещата назряват. След като някои си правят каквото си искат, нали, не зачитат и законите в тая държава, по някакъв начин манипулират така по един безпардонен начин такива едни процедури, които, пак повтарям, са регламентирани законово. Не знам, може би настъпват времена, в които могат и да станат много изненадани тези така новоизлюпени администратори и чиновници, които, пак повтарям, аз много болезнено възприемам нещата, защото става въпрос за район Централен на град Пловдив. Територия, ако мога така да се изразя, наситена с безброй културно-исторически паметници. Няма друга такава територия с такава локация, толкова гъстота на такива паметници. Няма такава територия на цялата територия на Република България. Аз се съмнявам дори, че значимостта на този район стои, няма аналог дори и извън границите на тая държава. И по този начин един такъв лекомислен подход на фона на скандалите, които стават напоследък с разрушаване на паметници на културата, ми се струва, че тези хора ще станат редовни абонаменти на златни скунксови, златни тикви и какво ли не още, ако се продължава по този начин. Но, какво да ви кажа, точно заради това въпросът ви беше дали ще го обжавам, може би толкова. Да, какво ще предприемете, ще имате ли енергия, защото да се борите срещу една система в името на някаква истина, защото вас ви казва, че сте неконтролируем. И докато и медии, и разни важни хора смятат, че да защитиш истината е неконтролируемост, ще бъде такова положение. Аз съм заставал, нали, това така, моят бивш кмет го е казвал, доколкото си спомням, на позиция в защита на обществения интерес, тогава, когато това ми е коствало подаване на оставка. Нали, един човек, когато иска да защити своите принципи, не би следвало, поне аз така мисля, да има някакъв мащаб в това отношение. Така че аз съм си направил сметката. Знаех много добре, че нямам абсолютно никакви шансове по отношение на този конкурс. Бех предупреден и от член на комисията дори. Не искам да му спомена името от уважение. Той мисля, че ще го каже. Че всичко е предрешено, че няма смисъл, че те са си го харесали, беше точната реплика. Но докато стоим като овце и позволяваме да намачкат разни чиновници, които нямат абсолютно в автобиографията им няма нищо вписано, освен това колко и какви административни длъжности са заемали, ние ще продължаваме да се превръщаме в едно гето на Европа, каквото сме в момента. Защото хората губят вярата си, че нещо може да се промени, губят вярата си, че могат да бъдат поведени в правилната посока. Веднага след това ще почнат едни скандали, ще почнат, нали, винаги е било, знаете, аз не съм единствен, има много хора като мене, оклеветявания. Те са царе в това нещо. Нали. Той е чиновническо-чингиджийски апарат, който за съжаление се завърна някакси така гротескно в управлението на като цяло, унищожава вярата на младите хора в бъдещето на тая държава. Терминал 2 сигурно е пълен и днес с опашки от хора. Та в този смисъл аз така възприемам себе си. Колкото този конкурс, не искам да кажа, че съм го подценил и че съм участвал само за да скандализирам администрацията на район Централен, защото пак ви казах, аз нямаше как да бъда сигурен, че спечела 50 точки от 50 възможни на теста. Но и ако беше се случило така да ми бъде възложена тази работа, щех да я поема отговорно. Нали? Макар че аз очаквах това нещо да се случи. Целта ми беше точно това. Да ги види обществеността какво представляват управниците на този град. Дали ще търся правата си в съда, колкото първоначално разбрах, нещата са много сложни от тази гледна точка, но
ще опитам всички възможни законови средства, за да докажа поне пред хората за какви така циркове просто се разиграват зад гърба им при избора на такива отговорни длъжности. Но бих желал, ако ми позволите, така даже си направих леки бележки по отношение на изказванията на господин Пашов, защото в крайна сметка той е председател на комисията. Значи той каза на края на интервюто си, че и двамата сме имали перфектен опит в ръководните длъжности. Опит в ръководни длъжности. Аз ви предоставям моята скромна автобиография, където по дати точно от до е описано общо взето така цялото ми присъствие и съвсем така общо понахвърлено някои неща от моя живот, каквото трябва да съдържа една автобиография. Между другото, има както сме свикнали да казваме, европейски изисквания за такава автобиография. Когато се кандидатира, това би трябвало да им е известно на тези хора в район Централен, какво трябва да съдържа една такава автобиография, и тя наистина трябва да съдържа периоди, ограничени от до и със съответните документи, ако съответният орган го изиска. Препоръчвам ви, тъй като тя е неразделна част това, което ви давам, от официалните документи, които съм вкарал в район Централен като кандидат последния ден от изтичащия срок за конкурса. Аз ви подарявам тази автобиография, тя е подписана и отговарям за верността на тези обстоятелства, посочени в нея, да поискате същата тази автобиография от моя опонент. И да ги предложите двете тези автобиографии, тъй като инженер Пашов посочи, че това бил също основополагащ критерий, т.е. административния опит, и така би трябвало да бъде в една нормална държава, да ги съпоставите и да ги публикувате на всички електронни страници, за да могат хората да си представят за какъв сравнителен анализ от тази комисия става въпрос. Това също е обективно, нали? Архитект на Хисаря, архитект на град Пловдив. Само този факт Сега нищо не искам да кажа за своя колега. Кога и как е бил в архитект на Хисаря, това всеки един човек си има право да живее живота си както намери за добре. Аз говоря за общинската администрация на район Централен. Изискайте двете автобиографии и ги сложете на електронния регистр, да могат хората да четат за какъв конкурс в много големи кавички става въпрос. От друга страна, това, което ме смути, нали, при 7-членно жури, 5 души чиновници на трудови договори с кмета на община, кмета на район Централен. Някой си го е избрал своя главен бъдещ архитект срещу 2 души архитекти. Благодарение на последните промени, пак повтарям, които ние наложихме от Камарата на архитектите в България за промяна в ЗУТ, нали, когато му беше зададен въпроса как стана, как се сумираха тези точки, че се получи тази гигантска разлика, която за мен поне е обидна. 200 и кусор точки срещу 150 и няколко. Той каза, ами не знам аз как се станало събирането на тези точки и се е получило това нещо. Как, нали си председател на комисията? Как се е станало сумирането на база на какви критерии? Ако ти не знаеш какви са критериите, как е станало сумирането, кой друг да го знае това нещо? Освен това на въпроса, който му беше зададен, верно ли, че той месец преди това е посещавал Ката ден, нали, администрацията на район Централен, което отново повтарям, това е ноторно известно, публично известно на цялата архитектурна колегия в град Пловдив, нали, това обстоятелство. Нали. Отговора беше, аз не знам, аз стоя в кабинета си и не знам кой влиза, нещо от сорта беше. Нали. Хубавото е, че разполагаме с 2 видеоматериала. Аз бех достатъчно конкретен да посоча неверни обстоятелства, да не кажа лъжи в изказването на председателя на тази комисия, очевидно доказващи манипулацията в този конкурс. И при тези обстоятелства няма как да не бъдат по някакъв начин намесени съответните органи в тая държава, които би следвало да следят как се спазват законите, дали изобщо се спазват, дали има някаква или няма злоупотреба със служебно положение, дали има нещо, което в крайна сметка нарушава интересите на обществото, какъвто е смисъл на спазването на законите. Защо ви боли толкова за Пловдив в това време на корупция, на пари, на материализъм?
Защо да не ме боли? Аз мисля, че всеки един нормален пловдивчанин би трябвало да го боли и би трябва да ви кажа това на всеки един човек, който тръгне да прави нещо такова, му струва много. Значи аз спомням едно интервю по телевизията, веднага изкочи един информиран граждан и казва: то автора на тази сграда дет търчи там и там. Ние коментирам. Изчакайте хората да си свършат работата. В крайна сметка, конкретика. Сградата, дет се казва, е средна пломба. Използвам така, между два калкана. Наоколо няма изпълнено застрояване. Скота корниз 15 метра. Естествено, при 9 метра лице тя ще стои наистина доста стърчаща. Нали? Но представете си този чиновническо-чингиджийски клеветнически апарат как се задейства в един момент. Нали? Не ги боли за това, че на мястото на тютюневия склад е предвидена 60 метрова или 60 етажна сграда, нали, при ясно така регламентирани норми за плътност и интензивност за застрояване в този град. Никой това не го вълнува, но този, който тръгва да каже, че царя е гол, нали, използвам, нали, тази метафора така, нали, в един момент става обект на всякакви атаки. И това, между другото, винаги по един и същ шаблон, почти от едни и същи хора следва всеки един човек, който се опита да защити по някакъв начин обществения интерес. И аз аз съм подготвен, даже очаквам така нещо друго. Даже интересно ми стана, че доста постни са атаките на този етап. Ами няма за какво да се фане, защото вие сте талантлив човек, а посредствеността така трудно се бори с талант. Хората да говорят не ние да говорим за това, но си спомням, че мръсотията, която беше изляна върху мен, когато станах прокурорски свидетел и посочих, повтарям, конкретни длъжностни лица на община Пловдив за незаконната продажба не само на форума и античната базилика, и на редица други имоти в Пловдив, бех затрупан буквално от скандали, т.е. от клевети. Има осъдени хора в тази посока. Нали? Обезщетенията, между другото, са смехотворни. Омърсеното им струва много повече от 2-3 хиляди лева обезщетения за не знам и формулировките в съда какви беха, но какво да ви кажа, нервите не си заслужават понякога в такава държава да се опиташ да правиш нещо, което да бъде от една страна противостои на корупцията и недопустимите административно-чиновнически практики. От друга страна аз мога да ви говоря цял ден за безумията, които се извършиха, нали, по отношение на булевард Марица Юг, по отношение на други такива одобрени скандално проекти и така нататък, но не е това темата на интервюто. И в момента, в който се опитваш да защитаваш обществения интерес, неминуемо трябва да си готов да станеш обект на такива гнусни, бих казал, клеветнически кампании, но... Прави каквото трябва, да става каквото ще. Защото когато слугите управляват, какво беше? Не знам какво беше. Не знам. Някъде... Града загива. Не бих, защото някой може да го изтълкува много двупосочно, не от страх от някакво така търсене на някаква съдебна отговорност, но ми се струва, че в вечната книга, Библията, някъде беше казано, че когато слугите започнат да управляват, цитирам по памет, нали, там се използва наистина термина град. Нали, града умира. Нали, става жертва. Или на нашественик, или просто се разпада цялата структура. Тоест, такива структури има от край време. И доколкото си спомням, беше, мисля, че цитат от Премъдро Соломонова, някой от книгите на Вехтия завет, както се казва. Тоест, тези неща не от вчера са ставали. Не от вчера се случват. Лошото е, че след 25 години преход се стига до такива абсурдни ситуации. Аз така помня, не искам да защитавам това, което беше преди 25 години, но подобен абсурд беше немислим. Когато мен немислим беше, защото един такъв скандал можеше да косва много на чиновника, който го е направил. Имаше някакви държавни структури, които бързо и така общо взето, може би еднопосочно, но все пак наказваха и хората не смееха. И си спомням, примерно, промените беха в тая посока. Например, когато мен ме назначаваха за главен архитект и заместник-кмет, защото някой може да опонира, че всъщност не беше с конкурс. Тогава изискване за конкурс нормативно нямаш. Но пък имаше изискване в закона назначаването на главен архитект да става с разрешение на министъра. Да. И министър поемаше отговорността, проверявайки
съответните приложени документи, така възможности на съответния кандидат. Тогава беше делегирано това на министра, дали той има съответния капацитет за изпълняване на тази длъжност. И след това нещата тръгнаха демократично уж да се променят. Ние също от Камарата на архитектите в България, да, може би ще ме опитате защо след като съм заместник-председател на Камарата на архитектите в България, съм тръгнал да участвам в този конкурс. Един друг въпрос, който... Вие го казахте, обичате Пловдив, болеете за културно-историческото наследство, защото район Централен е... Настоявахме наистина тези неща да се случват по този начин, както вече стана въпрос, участието на представителите на двете институции. Наистина този тест, на който си позволих абсолютно еднолично, без да намесвам институцията, от свое лице, като физическо лице, реших да тествам този конкурс и той, както виждате, се оказа съшит с бели конци. Но в този смисъл искам да ви кажа, че даже сериозно се замислям дали си така се заслужават тези усилия да се правят от страна на професионалните организации за създаването на една прозрачност. Вие пак бяхте тръгнали да говорите, че освен главен архитект на Пловдив, бяхте и заместник кмет, да кажем, че това също е една голяма отговорност. И какъв ви беше мотива да вземете тези две длъжности? Едва ли е заради високата заплата, как да кажа в кавички? Тя не беше и висока заплатата, но мисълта ми е, че аз, когато ме поканиха, защото така стана тогава, от Съюза на демократичните сили, аз поставих това условие на тогавашния кандидат за кмет, господин Спас Гърневски, че искам да изпълнявам и двете длъжности. И това не беше, даже имаше един въпрос, вече не помня, това беше преди толкова години, защо е това изискване. Един вид, че много хора биха могли биха приели това нещо без да поставят условия. Аз му казах, тъй като не се познавахме с него преди това, аз му казах, че искам да нося пряка отговорност към него, защото длъжността на главен архитект е една изключително отговорна длъжност. И не мога да си позволя да я поема, при условие, че имам политическа шапка в лицето на някакъв заместник кмет, без да ми са известни неговите професионални качества и компетенции. И тогава той се съгласи на това нещо. Съгласи се. При известни условия, разбира се, които не бих желал да коментирам. И трябва да ви кажа, че през целия 4 годишен период нито един път не бех принуден от него да извърша нещо, което беше против волята ми. Съвестта ви е чиста? Чиста ми е съвестта. Наистина случих на добър ръководител, който поне от моя гледна точка, казвам това, което засягаше моя ресор, защото отговарях тогава за близо 150 човека. В това число и по районите, които... Да кажем по това време какво вие под ваше ръководство ви изградихте в града тогава. Да си припомним. Не, важно е. Надлез Родопи е много важен. Не, оставете Надлез Родопи, булевард Марица Юг. Аз по-скоро бих ви дал като един много лош пример булевард Марица Юг, защото почнахме изграждането и той не е наша приумица или моя. Той е предвиден в общия устройствен план на Пловдив още от 60-те години. Предишния, не този, който скандално приет и одобрен, по който града работи в момента, или по-скоро не знае как да работи. Но това няма как хората да го знаят. Но когато един булевард такъв, ето един пример за лошо администриране, е предвиден нормативно да премине от единия край на града до другия посока изток-запад и да отвори града към реката, пак повтарям, това е предвидено още през 60-те години, и ти започваш изграждането му в уния изобщо бедни на инвестиции години. И когато след това дойде един друг и одобри един, бих казал, градоустройствен абсурд, какъвто е пешеходния мост, с тези два административни токмаци от двете му страни, които смачкаха профила на този булевард, се получава един абсурд. Значи в двата края на града, само един пример ви давам за лошо администриране. Профила на булеварда е 22 метра, в средата, където е най-натварената му част, той преминава на един профил, ако не се лъжа, няма и 10 метра. Поради тези два токмака, които на всичкото отгоре стоят и празни,
Тоест инвестиционните интереси на инвеститора не покриха очакванията. И ако този човек, който инвестира, защото хората, които инвестират парите си, те не са виновни. Виновни са лошите управници, които не могат да им помогнат така, че тези инвестиции да станат полезни хем за тях, хем и за обществото. На практика, при реализиране на този буливард от край до край, ще следват тези токмаци, как пак казвам, да бъдат съборени, тъй като те беха абсолютно незаконно одобрени проектите в рамките на публичната общинска собственост буливард Марица Юг. И такива безумия стават в Пловдив. Конкурса за моста, западния мост, този, който е в западната част, близо до ЖП моста, който по този объркан общ устройствен план на Пловдив следваше да вземе едно диагонално положение по отношение на ЖП моста и по този начин естествено ставаше и по-дълъг, нали, и по-скъп и не на място. Самия конкурс, който така поздравявам, нали, архитектурната гилдия в този град организира, доказа, че местото му не е там, а има одобрени проекти. Значи, кой одобрява проекти за инженерно съоръжение, струващо милиони, при условие, че в крайна сметка един наистина прозрачен конкурс, какъвто се състоя с едно авторитетно жури, доказва, че местото на този мост не е там. Представете ли си какви абсурди се случват в този град и то свързано с парите милиони средства на този данъкоплатец. И тези всичките неща ме карат да мисля, че на фона на тази административна импотентност, извинявам се за израза, да се правят такива конкурси за главни архитекти просто е... Вредно е, престъпление. Да. Мерзко е, бих казал. Мерзко е, бих казал. И това мога да добавя, друго не знам. Просто не бива ние да допускаме по този начин да ни манипулират. Благодаря за това интервю. Благодаря.